So every day I spend my time drinking wine. Здравейте отново, хора! Тук е първият ден, в който заваля сняг за тази година и затова аз реших точно днес да изляза. Сега ще се поразходим по един друг маршрут. Ще поснимам малко и дано да се забавлявате. Нека да започваме. А сега, хора, съм ви приготвил една изненада. Понеже моята приятелка, след като разбра, че отново ще започне да правя клипове, тя, разбира се, ми каза, че не желая да я снимам в тези клипове и аз ще уважа нейното желание. Но сега, понеже аз съм сигурен, че тя ще гледа този клип, съм ми приготвил едно предизвикателство. Няма да й поставям крайен срок да изпълни това предизвикателство, защото тя и без друго напоследък е доста заета, няма кой знае колко свободно време. Предизвикателството е тя лично да заснеме няколко кадра, насочени към тема по нейн избор. Единственото условие, което ще й поставя, са тези кадри, които тя ще заснеме, общо да не са под една минута. Когато тя е готова, аз ще ви покажа това, което е заснела в някои от моите клипове. А сега нека да продължаваме с нашата разходка. А вие всъщност харесвате ли зимата? Кажете долу в коментарите. Това, което аз не харесвам в нея, е студът, но разбира се, когато падне снегът, наистина все едно се пренасяме в един друг свят. Наистина е много красиво. Между другото, хора, знаете ли, че сега може много лесно да намерим някое вкусно животинче, като проследим следите, което е оставило в снега. Това беше за днес, приятели. Както виждате, отказах се да изям зайчетата и едното реши да дойде с мен. Надявам се да сте се забавлявали и ще се видим следващия път. Даже сме с еднакви прически. Не е ли супер?